Няколкодневен работен влог. Сигурна съм, че по-грозен график не сте виждали. Започваме с правенето на две хартиени торти. Едната на тема динозаври, а другата на понита. Много се забавих с тия торти, може би защото не съм правила скоро. Така че ставам и си правя едно кафе. Вижте как изглежда като реклама, но не е. Продължавам да си сглобявам тортите, докато най-накрая не ги завърших. Ето ги и в готов вариант. Започвам и да разпечатвам книжката с есенни приключения за първата ми поръчка. А докато тя се печата, правя нов дизайн на Майнкрафт етикети, защото една дама ми поръча. Разбира се, абсолютно никога не съм сама. Ето този господин е винаги неотлъчно до мен. Момичето, което ми поръча етикетите, поиска и покани на Майнкрафт, така че направих дизайни и за тях. А това са етикетите. Вече ги пускам и да се разпечатват, за да мога да ги изпратя в най-кратък срок. И вече май сме на следващия ден, когато